Враца не играе само тук в областната група, вече виждате как се представя срещу отбори като Левски, като Берое, като дори ЦСКА ДИТ София. Това е елитната школа на България, там трябва да бъде Ботев Враца, там би трябвало да бъде и първият отбор на Ботев Враца, лично мое мнение, защото Враца е с много традиции в футбола. Този стадион преди 15 на години се пръскаше по шевовете, сега вече не е така. Времената са различни, много неща се промениха, доста време беше занемарена школата, благодарение на новия председател на Ботев Враца. Новото ръководство успяха да възродят нещата, благодарение на феновете бяха закупени нови екипи за всички гарнитури, което е много похвално. Защото наистина феновете на Ботев Враца се държат много различно от доста други агитки в България. Достатъчно е само да спомена, доста съм пътувал и с феновете и така нататък. Достатъчно е само да спомена, че където и да минат агитките на Левски и ЦСКА, всичко се затваря. Дори бензиностанции, дори така нататък. Много са различни. Когато Ботев Враца гостува, винаги сме били добре посрещнати. Особено сега го усетихме и във В група. Никъде хората не са били с лошо мнение за нас, което е много похвално за фен клуба на Ботев Враца, който след поредица от инициативи успя да направи и тази, да инициира началото, новото начало, да възроди този турнир след 4 годишно прекъсване, което вече дава своите резултати. 9 минути изминаха от началото на срещата, все още 1-0 за Ботев и ботевци държат темпото. Бих казал, че определят доста добре играта, все пак състава на Берое се справя много добре, но трудно изнася топката. Не дават младите врачани на своите гости да атакуват кой знае колко. Ето сега един такъв опит за контратака, подаване, намесва се там десния защитник на Ботев Враца за кратко, обаче избива с глава отново. Гостите са с топката. Отново атакуват. Ще бъде ли отнета тя? Домакините не продължават беройци да атакуват. Разбъркване там в наказателното поле. Браво на защитниците на Ботев. Справиха се и този път. Веднага опит за контратака в зоното на левото крило. Няма да достигне до топката Костадинов. Обаче притиснат от Томи Костадинов, защитникът вади топката в странично хвърляне. Виждаме, че нашите момчета доминират играта, опитват се всячески да притеснят гостите от Берое. Вече го няма това притеснение от началните минути срещу Левски. Въпреки че съставът е променен в сравнение с стартовия срещу сините. Виждаме и Патрик Поповски, който влезе като резерва срещу отбора на Левски. В средната линия се представя изключително убедително. Мартин Монков, който се появи рано в другия матч на левия бек, също играе изключително уверено с номер 3. Мисля, че отбора на Берое обаче няма да се предаде и в момента виждате атакуват. Ще опитат всичко. Видяхме ги срещу Левски, че се борят до край. Сега Томи Костадинов успя да запази топката, но двама футболисти на Берое имаше там. Успя Мартин Монков да изчисти. Трябва да отбележим, че турнира наистина, поне към края вече на първия си ден, можем да сме горди с това, което предлагаме на тези отбори. Получихме отлични отзиви от голяма част от гостите. Разбира се, има и такива, които имат своите претенции. Но това е българския футбол. Учим се от малки да претендираме за нещо и да не търсим вината в себе си, когато не печелим. За съжаление, явно ситуацията е такава. Нарушение сега на десния бек на Ботев, Енрике Трайков. Трябва да подчертаем отново, че отбора на Берое, също както и другите отбори, които ни гостуват през този сезон, не са играли на цял терен, играят футбол 9.
което малко или много оказва своето влияние. Сега Кристиян Йотов отново притесни защитниците на Берое. Много интересна схема на игра за отбора на Берое. Ето е грешка на вратаря. За съжаление не успя да спре топката добре Иван Аспарухов. Патрик Поповски се опитва да отнеме в средата на терена, но футболиста на Берое е доста умело. Сега опасност по лявото крило. Чудесно успяха да комбинират. За щастие се беше върнал на време десния бек на Ботев. Сега топка напред към Иван Аспарухов. Честно казано, от доста време така гледам детско-юношески футбол. До сега не съм виждал агитка от близо 100 човека, която да подкрепя детски отбор и то възраст 2004. Дори наскоро тук във Враца се проведе финал на републиканско първенство за 19 годишни. Публиката беше доста по-малко. Също така трябва да отбележим и че отбора на Берое има своята агитка. Близо 30 души, родители, приятели, познати на децата са пропътували пътя до Враца. Берое идва на практика от най-далеч, за да уважи този спортен празник и този културен празник, защото, както вече подчертахме, въпреки че тук става дума за футболен турнир, той е част от един патриотичен дух, от едни тържества, които, мисля, диктуват сами по себе си позитивизъм. Сега някаква размяна на реплики между двете агитки. Опасна атака на Берое. Тук има вдигната засада. Да, отменен гол на отбора на Берое. Отбора на Берое, да, има протести от страна на старши треньора на Берое, но сигурен съм на повторенията. Ще видим дали решението на страничния съдия Росен Гановски е било правилно. Получи се грешка в централната зона и в левия бек на Ботев Враца в този момент. Допуснаха да бъдат надиграни. Страхотна изява сега на меса на Михаил Иванов с номер 99, централният защитник на Ботев. Отбора на Берое изнесе играта в нашата половина. Последните няколко минути, сега обаче възможност за контър. Кристиян Йотов отнема по страхотен начин. Кристиян Йотов ще успее, не можа да намери Иван Аспарухов. Не му достигна сила, като че ли след отличния шпагат. Сега мина на дрибъл между трима футболисти и играча на Берое. О, страхотен шпагат отново на Михаил Иванов. Номер 99. Томислав Костадинов обръща топката. Да, Иван Аспарухов пусна топката да мине до него. Сега от подясното крило. Ще опита ли да пробие или ще върне навътре. Подава към Ивайло Тодоров. Сега с топката е Мирослав Маринов, капитана на Ботев, който отбеляза 2 гола в първия матч. Удар отдалеч на вътрешния ни халф Ивайло Тодоров. Поуспокои се играта, като че ли отбора на Берое на ритъма си. Виждаме, че и в средата на терена успяха да задържат топката по продължително време. Тук отлична намеса на другия ни централен защитник Кристиян Кирилов с номер 5. Страхотна атмосферата на стадиона. Края на работния ден. Уникален финт. Нещо много рядко виждано в тази възраст. На Енрике Трайков, който продължава пробива си, ще успее да се измъкне. 3 човека трябваше да се намерят.